Здравейте, аз съм The Best Football и продължавам с Euro Truck Simulator 2. Думате тук кое? Белгия, малко да включа и друго. Вече прекалено късно. Изи. Да. То дишина, да, тук. Върти. Мъртима да се оклеждам, така че газ. Беца коля тук ще бусне. Здравей всички, аз съм еди кой си, Тайна, няма кажа кой съм аз. И така. Специален гост. Да, аз съм специален гост. Няма да кажа кой съм аз. Да таят. Къде учаш? Да знаеш, докато се заради фифата, ще проваля клиповете. Дали ли пречи? Те. Аз съм дали специален гост. Да, както видите, то с The Best Football. Как се казваш? Пиано. Ти беше... Да, The Best Football. Не бе. За кое говориш? Пиано бой беше. Да, Майнкрафт. Точно не съм снимала на Майнкрафт. Нищо. Самолет! Определено не се справя добре с навигацията на камиона. Забрал съм да играя, аз кога ми ще играя на YouTube. С навигацията и с контрола на камиона. Да, добре. Да, точно така. Дали знаеш да има още да ти досаждам? Почва ли фифата? Почва ли? Алекс? Почва ли? Почва, айде, чо. Добре. Най-накрая са майни. Справил съм звука на Евротока, за да се чувам по-добре, защото на предишни клипове не се уча, изобщо направо не се чувам, нищо не се разбира. И така, извините. Няма казки съобщения. Айде, пуснете ми картата, бе. Дайте за той манка ми дойде и пак нещо. И малко тръгнах напред, но все пак. Не е много, няма километра. Пиян бой? Да. Свърши се. Как смееш цвета на Джесика? Цъкаш кръвчето. Кръвчето? Да. Не смееш. Не цъкай ти той квадратчето. Нищо друго. Хората не играе на PlayStation 7. Има питайте колко ми струва PlayStation, защото не знам, сумно на 400 лева, 500 нещо. Знам. Аз съм зелена. Добре. Много ме интересува. Аз съм си левскар и винаги ще съм си. Никой няма да каже от това, макар че цялото ми семейство са ЦСК-ри. Няма стане. Бип. Аз свина. В момента свиря, но просто не съм чула. Да, малко Челси. Не ми се. Иначе няма се чувам като предишните епизоди. Мача. Защото другото път не се кара, освен ако изпреварваш. А това по принцип не е много хубаво, зависи от коя гледна точка. Учи направо обикновени дрифтове, но обичам и да се карам така, като хората. По принцип много обичам таки си игри, особено да играя с волан. Скоро, как се каже, че може да се купя. Не знам, не обещавам. Виж на? Добре. Аз съм в Белгия, защото и пише с червена я. 81 км още. Здравей, моля ви, абонирайте се за мен.
Ако искате, харесайте клипа. Не знам правете с който си искате. Ако искате да питате нещо, коментар. Знаете както си. Знаете, горе се с глупости. Ако ви чувате. И... Бахти, автобус ще ме изпреваря. Азаре, ама. Но мадраните ти с коли, които караят с по 200 км в час. Нищо, че аз карах малко. Каква скорост? Сега е почти най-голямата скорост на камион. Трудно е да дигнеш до 100. Зависи, аз съм стигал 112, 11. Ей, ще се бъсна. Опа! Да, точно. Ой! Грешно копче съм цъкнал! Ето като трябваше да го мина. Ама... Не успях. Забавих. Бензиностанцийка, скоро стигам, така че ще налия малко бензинч. Бип. Без така прежиш ми. Значи макефете много е реалистична играта. Лично много ми харесва. Не знам за вас но много реалистично и са добавени много неща от другите стари игри на такива симулатори. Друг симулатори. Но се бърка. Като Austrian Truck Simulator, Euro Truck Simulator 1. Какво ще ми се прави тук? Не ги чакам аз. Ей го. Няма никой, не ще я тръгне. Без кога го направя, това ще избира той. Той ще им по-бавно за поръчката. То тук смятат, тук няма забавяне, просто има ли там, ако например седиш на едно място и спреш и после като отидеш се, например, един час, то тук иначе ще ти едно и също ваше, там ще смятат, че колко километра и колко минути. Иначе не си закъснява всеки път, защото то естествено закъсниш, че ще е 0 км. То ще стават само метри. О, аз тук трябваше направо. Ей, бъсна. Ама, май заседнах. И това не е хубаво да става. Давай. Ти можеш. Ти си голям хубав камион. И можеш. Давай. Моля. Продължи. Коста. Давай. Я ще дам парички. Давай. Няма да не сам. Я да я помня сам. Дай. Записал до някъде. Я така. И ужасно е сега. Що тук не е опрял, бе? Поне иди. Май тук не стане. И
Да, няма се извинявам. И явно ще дам парички. И после ще ви такова в следващия епизод. И това беше от мен. Чао!